Снимам вече. Сега просто откъде сте разкачим? По тия май не се качва на по страна. Или оттам да се качва на последния етаж? От нея. Не ходим ли вим от нея? Ще издържат ли? Да, да издържат. Хиперстремните стълби. Малко се хлъзга. Не знам за какво се ги направи толкова. Горе вентилацията седи. Леко е голямо. Внимай, че тук има дупка. Еми, нали някъде имаш едно такова заоблено, бе? Виж какви дупки тук, ако се претрепеше. Ей го е това заобленото. Това горе от вентилацията, нали? Да, ей го това заобленото. Има още нагоре. Два етажа още нагоре има. Внимавай. Антените ще се падат тя къде там от другата страна, така че отгоре най-добре ще се вижда, защото горе помня, че имаше големи прозорци. Нехам да видим. Бате, от тук не се вижда да има някъде места за антени. Ако съм съмнил и стойки, не са били само... Еви последнията. Да може и тук да се видят. Чуди бели стени, колко са били бели стени. Някъде на там са били. Трябва да внимаваме с дупките малко. То най-вероятно на тези българи ще са били на тези камъните, виждаш ли? Да, може и на това да е било. Високо е като цяло. Да се да поразгледаме някъде така. Има и таван. Тук плочките още седат. Малко се изцапах. Тук плочките още седат. Изчакам аз да се запървам, че това след, защото не им вярвам пълно на тези стълби. Има някаква страна. Тук още надолу бяхме, да? Вижте какво мини таванче, буквално аз съм по-висок от него. В смисъл, вижте на мен как ме седи. Вижда ли се, явиш? Вижда се, да. Тук където бяхме. Откъде дойдохме. Ми я влез да видим. Тук бяхме, да?
Ние технически откъде дойдохме? Ние дойдохме оттам. Бати гълба. Изкара ми я къла. Ахам назад къде. Тук може да се види, да се види. Тук това е някакъв трансформатор става. Ма е интересно, в смисъл готино. Високочко. Не знам. Разгледаме от тук. Да разгледаме от тук. Чакай, ние дойдохме до тук, а не, ние дойдохме от другите. Или от тук дойдохме, не? Ние дойдохме от центъра. Те явно насякъде са. Ела бе, търкат мен. Стъкла колкото искаш. Не знам. Тук е някакви големи работи, защото виж там е някакви написани работи. Ма интересно, в смисъл, гипсокартона седи, къртили са го. Някакви метални работи. Тук е главният коридор. Гледаш. Обаче, забелязвам и датчика за... За тим колко нов изглежда. Да се запазва. Хипер запазен. Тук колата ли се вижда? Там явно е пристигал тока, виж. Там към някаква станция има. Да, там е. Ще те каква толкова неща. Това да не се удари в него, че гледам се коти. Туалетни. Под таванно помещение. Като цяло е интересно, много интересно. Това е централното помещение. Ние се качихме от тука. Виж каква стара кутия от цигари. Виж. Пушенето вреди. Сериозно. Някой си е пил биричка. Ето в пътя, откъдето си идва е там. Много не може да се види. 777. Ела? Ние реално сега сме в другата сграда. Не, сега сме в централната в момента. Нали можеше да сами от някъде можеше да сами напад. Ние бяхме в другата сграда. Бяхме ли? Да. Как сте с кола?
Изкормили са буквално всичко, човек. И кабели, ма до кабел. Ако искаш, ние тази сграда я разгледахме да влеземе там у нас да разгледаме. Да. Да. Защото там мисля, че може да се излезе и на покрива заради комините. Аз слеземе и по това стълбище и по това стълбище. Но не малко стълби, що си ги направим, че да се тръмни? Никаква представа. Имало си някаква цел явно да е хъбат много място, ама за какво точно? Долу ще тръбите там, при голямо Да. тръбия. Гледай това какво е голямо, човек. Хипер. Стигаш ли? Я не знам коя година е съкрала да функционира. Какво представа? Трябва да прочетем в интернет. Всичко Google, не знаеш, че най-добре знае. Човек ще вляза в това, ти нямаш. Ще мога, но да е цапал. Да, взем съм изцапал. Да, той е дори аз съм. Да, вчера ще се удариш в него. Тръби всичко са изкормили. Някои тръби са с вата и с мрежи. Това са за парно някакви тръби. Те принцип с парното са такива. Да гледам как става, да видим къде са за подземля. Да влезем отдолу. Ми е хубаво, чакай да отидем да видим друга цена, защото мисля, че не са влизат тук отвътре, някъде отвън, май. Защото даже тук никъде не виждам вход за мазе. Има стълбите и входа. Внимавахме. Мисля, че бяхме достатъчно внимателни. Обаче отвънка наистина тази сграда изглежда много голяма и масивна. Тя си е голяма, не само изглежда. Това сигурно е, това е някаква придружаваща сграда към нея. Може да не би тук да е била нещо за работници, да са спали. Някой е гърмял с въздушен пистолет. Ако пише Умарекс, значи е за въздушен пистолет. Или леска. Не, Умарекс. Това е сгъстен въздух. Виж, тук има някакво като подземие, само погледни. Не, това е някаква шахтичка просто. Огромно. Там някой си е фърлял буквата. Нали, що да не? Това обаче вече наистина е горяло. Някой са ги запалили. И тук има подземие. Къде са влизат? Има стълби за нагоре. Има стълби за надолу. Има ли? Да. Дай после. Да? Да разгледаме първо на земя. Може да им е бил някакъв стол. Тоалет, да, и аз търсим с столова, защото е някакво такова голямо, тук нещо кухня да е било, някакви такива работи. Някакво нещо такова, може и бани да са били. По-скоро на кухня не изглежда мен. Кинг, сега е. Може и бани да са били, защото са бликава, защото ще са точки. Между другото, да. Даже имало преди и сок. Да, хубаво е сок. Вижда, даже това са нови такива, виж, нови ули. Преди е имало явно, защото обаче се улела. Да, това верно май било и столова и сок, защото ела, виж, стол. Виж една веришната кока-кола, ако не чудиш. Една веришна кока-кола, 250 мл. С големи шишета. Тук има някаква снимка и документи. Тук може би... Не, това е някакъв хотел. Това е немножко. А тук какво има?
Отново дупка. Много добре. Имало е сот тук обаче 100%. Къде на това колко се го охранява, не просто да Ами да. В смисъл, то... Ти как така пропусна да видиш стълбището за мазето? Еми, за да трябва да го оставя. Ти не го видя въобще. В смисъл, защото ти погледна тука, Еми, аз видях не само погледна, стълбището, ето мисля, че е тук. някаква стаичка. Виж, тук има някакви папки. Передатчик, комплет, оборочно такова документации. Папка 3. Няма нищо. Тефтерче. ...30 април, изгрев 21.58, залез 7.46. Пиши ли година? Май, първи, петък, събота, 1980-та. Значи 90 и някоя се намисля. Вероятно. А не ще нагоре да скачим? После е надолу. Еми, да. Не, отгоре ще се види надолу. Айде. Нагоре. Хой, капитане. Тук вече може да са били някакви стаи за спане. Предположа, може да. Защото виж как са направени. Книги, стари обувки, документи. Още документи. Вестник. Пиши да дискета. Верно. Какво ли ще има на нея? ГТП, масла, документи, работи, книги. Някой тук е палил димка преди време. Има, сега да коя дата на производство. Гати кехането има то. Не пише коя година е произведена. Айляк. Да я скачим на последния етаж, мен там е най-интересно като цяло. Не ти харесва. А? Не ти харесва. Не, на горния етаж ми е най-интересно. Като цяло скачим, ако има как на покрива. Да, имало е сот 100%. Кое? Имало е сот 100% човек. Това не може да са някакви канали така Но от покрива е имало тук такова. Стълба, но те се взе. книги. Работи. Отново едно голямо помещение. Табела за изход. Джагара. Бак е място. Бак е тук. Има покрив, но няма стълба. Имаш стълба в колата, Вица? А? Филипс. Браво е, Филипс. Гети. Старите хора още са знаели за Филипс. Гей.
Нищо оставено, човек. Никакви кабели, мабели, такива работи. Всичко взето. Сега как се сетиш, извини? Снимаш ли? Да. Какво се случваш? Не е този, за който си мислиш. Добре. На 20 минути снимаме вече. Това е клип, че ще го качвам в YouTube. Добре. Долу аз нямам. Айде, айде. Не. Да, аз съм първи си. СТ Русе БДЖ. Светло. Някакво огромно помещение. Йо, прозорец. Това е за под стълбището. О, тук има вода, да вече. Къде бе? Долу е била някаква канализация, виж, това е пълна шахта. Да. Даже и тече вода. Я виж, тече на мракуче, виж, е там въгъл. Даже и риб, жаба. Жаба. Къде тече въгъл? Или то може би от жаба. Е, там долу, това синьото. Не се видя майче. Не, това от жаба. Не, това от жабата. Йо, човек, това голямото за какво ли е било? Това бялото, кое е свет, нали? Бинтове ли е? Това бинтове ли е? Това е вата, бе. Вата ли е това? Това е вата. Може да е било някаква канализация. Не, няма смисъл. Това е което видяхме буквално. Това е било такова, какво направим? Що колко Това да не е било бункер. Това е било бункер. Бункер? Бункер е било това. Това е било бункер. Вратите, човек. Ти само вратите, като видиш, става ясно, че това е било бункер. Оля, тут ето да. Служаваше да слезнем долу. Само това как не са го изкритили желязото, сигурно не са могли. Това е масивно. Това е било бункер. Усеща се даже и студеното от бункера. Може и. Тук седи запазено склад. Така ли е? Да, да съм що. Къде е туалетната? Жените. Жените си изкритили туалета, може би си. Верно. Сме такъв бункер. Виж какво е студено, бе, човек, аз се вързвам. Бункер е било това. Виж, даже тръбите седат, дето е било за въздушна. За въздуха. Това е било бункер. Шап. Шап или щап? Щап е... Щап. Това е много голямо, бе. Противогази. Противогази, човек. Я ще ни с телефона, защото... Я ще на това. Противогази. Майко! Хубаво, че слезнахме. Така. Точно работници и служители по безопасност и хигиена на труда. Да видим тук наляво, само да се изглежда. Не оттам дойдохме, аз спомням. Столове. Усещаш си какво ехо има? Да, бе, да. Лъжиш. Това е било за влизащия въздух. Ела, моля те. Това е малко явно, виж това малко. Това е явно, освен бункера, това е скривалище. Да се скрият, ако нещо случайно стане, ако проника в бункера. Тук виж, двойна врата и тук явно е било вход.
Виж, една врата, втора врата. Виж колко това е била само пантата дига. Да, пантата, човек. Това е огромно. Студено бе. И противогази намерихме. Тук са си били нормални врати, смисъл, обаче след тези врати, като ги минеш, става... След онези двете отзад, които бяха, и тези, става бункер. Тук виж обаче, забеляза ли? От тази страна има такова, от другата страна има такова. Това сигурно е било да погледнат такова отвънка на бункера. Може и да има нагоре, въпреки че нагоре няма. Не, да погледнат кой ще влиза в бункера се едно. Може да. Виж, погледни. Това е огромно, човек. Те са мъчили да го къртат, но не са успели. Мъчили са. Виж, че така се кърти. Виж, тук е влизало това. Заключвам, че и долу има влезе. Десна и де. Да, Тук и тук. тук, да. Човек. Добре, намерихме едно интересно нещо, бункер. И тук вече духа топло. Няма нищо на там. Това е от тази стаечка, където такова. Да се скачаме, това е тук. Да ходим да разгледаме другаде около. Значи това може да е било спалното с стол или столници. Да, 100%. На първия етаж столова, на втория спалното вече и случайно бункер. Не знам тук. Ще им сега друга да бункер. Коя друга? Не виждам, че е малко. Те е там малко. Отзад тук? Невярно. Или тя само така. Ох, вън какво по-топло от този бункер. Името долу е... Виж, това май ти е за бункера. Да. Ме интересно как ще съм направили, защото Не. запушат въздуха. Мисля, някъде имало тръби, нали знаеш? Оттам. Бункера, защото беше някъде и на тука. Това ще е било другия вход, според мен. Някъде нещо такова или тама. Он е малкия? Големия бункер. Дето е края вече на бункера, където мина. Отидохме. Дали няма това да е вход? Защото в принцип и такива входове има. Да, това е. Това ли? Да. Погледни. Я дай ти не. Напред с копчето. Това е. Тук може да имamo някаква стълба или не? Може от тук и да се е влизал също. От тук. А въздухопроводите технически трябва да са... там може да са въздухопроводите. Тук те гаражи. После може да отидем и там в началото, където минахме с колата на началните гаражи. Да, но не видиш. И там. Гараж, човек. Гараж като гараж. Тук скоро са идвали някакво стадо животни. Личи си по фекалите. Това обаче нещо такова голямо, камион са такова или нещо такова. Виж, обаче забелязваш ли това тук? Това да не са минавали от бункера да са идвали нещо. Може би там вики да въздух. Въздух. И да са отивали още нататък. И да са отивали още нататък. Значи 100% щом тук в тази в малката сграда има, значи и в голямата ще има бункер. Да, бе трябва, но това много върши ли сте да гледаме? Аз мисля, че не видях, ако трябва пак ще отидем да го гледаме. Да. Туалетни са били по-скоро. Там помниш от другата страна на голямата сграда имаше такова. Имаше още една сграда. Някаква малка. Да отидем до нея?
просто какво грамадно място. Това е много грамадно. Значи не може в тази малката сграда да има бункер, тук да няма. Не зависи. Това не мога да си го представя. Да, защото той е малък реално, за толкова хора не може да се събира. Да, това е имало много голям капацитет според мен хора. За хора. Паднали дървета, ето е сградата с бункера, който въобще не очаквахме да открием. Нали? Да. Аз даже не знаех, че има. И аз не знаех, мисля. И ходе, къде може да има вход тук за тези... Тук за подземие, като аз никъде не видях тук да има стълбище за подземие. Дали не намерих? Или така ми се струва. Ето го бе. Тук е. Не дай влезем в сградата и да дойдем и до тук. Централният вход и до начин надясно. Добре хора, правим кратка пауза и след малко се връщаме с влизането в подземието на голямата сграда. И така хора, връщаме се. Виж. 210 телефон. Връщаме се и отиваме да видим в тази сграда мазето. Мазето. Добре, как така не сме го видяли? Но ние от тук всъщност по този коридор не сме вървяли май въобще. Да, не бяхме на Сега само да проверим тук. Какво има? Тоалетни, стая и нищо. Включи си на телефона фенера, ако искаш. То би трябвало да е по-голямо. Да. Или да е по-малко. Видим там да пити кое. Нищо. Тръби за парното. Тук може и да е било хотелното евентуално, защото мислиш на масло. Имало е пожар обаче. Тук мазето май е по-малко, е така. Виж. Сота. Датчик за дим. Това е където като на твоя магазин, където с светка, за да когато се включи сота. Датчик за пожар. Какво пише? Сигнализатор, парален тип R131. Виж паспорт. Датчик за дим. Нищо. За на улица. От другата страна. Явно тук е само това, което е много малко в сравнение с другото. Но то другото си имаше и бункер. Не. Просто помещение под стълбището. Да, нищо интересно тук.
Това са останали водачите, си не са виждали. Кое са останали водачи? Тук е машин. Да. Да. Виж, тук е седяло това. Да. С светлинката. Явно като нас не са го намерили от това. Не са го виждали. Да, буквално пълиш на влизане не се вижда. Да. Дали. Тук е имало птиче гнездо. Да учим ли да обиколим от другата страна? Там да излезем от другата страна на сградата. Она малкото. Не, от другата страна смисъл да обиколим. Извън една част не бяхме или за тази бяхме? Не, говоря, че от другата страна смисъл да излезем от тук отвънка. Времето почва да се разваля леко по леко. Явно в оная сграда е бил бункера. Голяма гума. Разваля се и тук ще вали. То сега даже не знам, като тим към Пловдив, сигурно може и да заваля. Да, порчето. Сигурно са го засадили, когато са такова сградата и още седи. Тъпа, тук какво ще гледаме? Да отидем на началните гаражи да палим колата. Там явно е пристигал тока. Там е, да, но няма и стълбове, че ги интересно. Може да е бил под земя. Някъде тока е към идвала и към тази сграда. Или по-скоро да са минали кабели. Чуть се стреснах. Гати бутилката майна. Добре, значи отиваме до паркинга и се връщаме, хора. След съвсем малко, това малко е там по-надолу. До скоро. Така, връщаме се малко преди да отидем до входа на сградата, понеже видях ги, ето тези, които явно тук е пристигал тока. Това 100% са такива били гръмотвори. Да. Видяхме, че точно срещу нас, случайно я видях, има сграда. Докато минахме с колата. Там още една сградичка. Там също и там също. Обаче тук с колата никакъв шанс да се мине. То ще се мине, но боята ще отиде. Заради тези кончета. Да, още по-хубаво. Още по-недобре. Значи за 10 секунди горе-долу времето се развали ужасно много. Гледайте какво са черно бе. Задуха вятър, който не ми харесва. Тук има още една къщичка. Отляво видя ли? Да. А то какво е било бе? Някаква станция нещо, не знам. Оле, то пак това е голямо бе. Да. То това не се вижда от храстите от това. Да. Аз когато се обърнах наляво да го видя. Не, че и аз нямаше да го забележа. Гадни кони. Гадни. Сигурно е била някаква будка за пикаене. Когато тук не можеш да го знаеш как. Тук може и столова да има било. Това евентуално можеш. Да, между другото това верно може да е било нещо такова. Или складови помещения. Ой. Тук внимавай, че е малко. Какво? Нищо. Пак някаква висока сграда, шкафче, стол и много паднали тук. Там долу има ли нещо? Не. Как ще се прибия на този камък? Нищо няма. Да, се връщаме се към ония сгради, които бяха в началото на входа. Тук до тази магазина може да си я. Да. Ако искаш да се наводем седици, може. Ако бях с екипировката за мотора, може и да отида. Тук трябва да има някаква пътечка. Изказка. То е имало пътечка, ама вече няма. Вече няма пътечка.
Тук се чуриха монетки, няма как и от тук са мини. Но то това е някакво малко, то някакво се гледа сигурно. Еми да, ама... Обикаляме изоставени сгради. То е някъде оттам, където беше она къщата, постройката. Ага. Предполагаме някъде оттам, в смисъл другаде откъде може да е. Тук има някакви каналчета обаче да се напъти. Виж, това ми е интересно за какво са били направени. Виж както всякъде има дупки. Имам кабели невероятно, прикарани под земята. И когато са затваряли да са ги изкарвали всичките кабели ли? Невероятно. Ето там на къщата, която беше малко по-надолу. Ние също минаваме между двете постройки. С колата. Там още е някаква. Какво беше това? Какъв беше този звук? Фазан. Фазан ли бе? Ти ги разбираш. Малко. Може да се каже малко. И така са копали като някакви птици се изкарали буквално. Да, той тук виж. Като ги бели кабели са били. Да. Виж колко са копали. Почва да гърми. Пловдив вече е завалял, то Пловдив е натам. Невероятно. Ще дадем по-пиче, той е тук. Да, и аз също ще ти пиша да отим. Ей го къде е? Следващи идва грамотевична буря, пада дърво на пътя и може да мине. Тя е резачка. Ще викаме Антон да взима резачката от село. Или дядо ми да ходи да кричим, взима бензинката. Той има поне тук два пъти. Да. Ма не, те там са малки, ама има и големи дървета. Това голямото как му се викаше бе, на земята където е? Изолатор. Тук вече си имаме като цяло. Може би е било за охраната евентуално, защото... Може да, може да е било за... Ей го пътя за наляво, където се отива до... Те къде са приемали тока. За тока, не? Да, там виж, тук има път наляво. Тук ти е входа, тук са били... Там даже и канал има. Да. Канал за коли. Да, има пътя. Там ще е? Не. Виж, изкарвали са, да, 100% са изкарвали кабели. То в тия няма какво да влизаме въобще. Да. Няма да има нищо интересно. Е тази сградичката. Паднал бетонен блок. Тук има още една ограда. Още ни изолатори. И ето докъде е стигал самия ток. Шишарки да искаш. Да, то виж горе се личи, че има още изолатори горе на върха. От тук е минал тока и най-вероятно... И най-вероятно от тук вече е влизал в тези подземята и тия каналчета и е отивал към това. Под земята са го били пуснали всичко. Което е най-добре, да? То предполагам по те още има ток. По тея има, да, той се е свързан. Просто е, но тук няма ток, в смисъл, да. Това е било цяло централа. Да. Ето това си е мини централа, в смисъл централка за приемане на ток. Ето ток е идвал до тук само за тук, в смисъл специално са пускали стълбове, за да идва ток до тук. Обаче забележи как онези цветянца още седат там и са живи. Да, те са се запазили, да. Покрай сградата дворците си направили тук хубавичко. Няма смисъл според мен. Мака гърми. За времето се е било направено много добре. Да.
Трябва да видим дали има някакви снимки, как е изглеждал. Ако има снимки, ще сложим как е изглеждал преди. Ако не... Здраве, дай, дето се вика. Така е време. Май е времето как се развали. Това е входа, от тук се влиза директно в сградата. С гарещи. Аз мисля, че се от днешното видео, нали? Да, това е. Надявам се, че ви е харесала изоставената радиопредавателна станция. Ако ви е харесало, какво да кажа? Абонирайте се и ударете по един лайк, както ютуберите викат, нищо, че аз не съм ютубър. Хора, чао и до нови срещи! Що не спря? Цъкнах го хора да спри и не спря. Ай, чао! Ще го изрежем. Чакай, аз цъкам грешния бутон, бе, хора. Няма проблеми. Айде, чао!